Лично, строго секретно. До другара заместник-министър генерал Спасов. Докладна записка от полковник Никола Томов Николов, началник Белене. Относно починали въдворени от поделение 0789, които се заравят на остров Предела. С камион, който е известен на цялото село Белене и на всички служители и затворници, се докарва през деня трупа в един чувал Сламеник. Камионът спира пред моста на щаба на затвора, стоваря се трупа в една лодка, която се прикачва за моторница Чавдар и заедно с 3 затворници заминават за острова, за да заровят трупа. Случвало се камионът в един ден да дойде по 2 пъти. Веднъж сутринта и още веднъж вечерта. Когато камионът дойде вечер на мръкване, трупа остава до сутринта в него и чак тогава се сваля и заминава за Предела. При пристигането на камиона в селото и от затвора казват: пристигна колетна пратка от Ловеч. При това явно заряване на труповете на въдворените, изхождайки от това, че много от служителите в затвора са от същото село и не пазят тайна, може да се използва от враговете и да се навреди на престижа на нашата народна власт. На основание на гореизложеното, с цел да не се вдига толкова излишен шум относно починалите въдворени, предлагам: първо, в заравянето на починалите въдворени да не вземат участие затворници, а само служители от милиционерската охрана при остров Белене или поделение 0789 Ловеч. Второ, колата с труповете на въдворените да тръгне от Ловеч около 3 часа след полунощ, за да пристигне в Белене не по-късно от 5 часа сутринта. Трето, труповете с колата да се откарат до бившия ловчински гарнизон на вътрешни войски и оттам да се прехвърли на Предела, който е срещу гарнизона. Четвърто, служителите, които ще участват в заравянето на труповете, да се подберат и да се задължат да пазят тайна. Горното донасям за сведение на разпореждане началник затвор полковник Томов. Той е началника на бригадирите Андрей от Старозагорско, той е бил партизанин. Му заби един кол в устата на него. Ние голям бой го биха, той му излезе от устата изпражненията, кръв, всичко и човека почина там. Заранта, по нареждане на Газдов, те, които трябва да бъдат убити, им се даваше чувал. Чувал трябва да е сложен на рамото и отива на кариерата с него. Вечерта вече убит цял ден бой, вечерта го прибират с чувала вързан. Имаше 2 тарги на таргите и на обекта. Най-напред лагеристите, които ги убиваха, ги слагаха зад помещението. След това ги слагаха зад клозета и по едно време нареди Газов да се слагат вътре клозета. Нарежда като тухли в чувала вържени. Оттам, от тях течеше кръв, едно жълто, неприятно нещо. Виж. Имаше хора, а той е любен на адвоката. Той пък се учи човека, че стоя много, не много време, той 10-15 дена стоял в клозета, се беше вмирисал всичко така, да наберат пратката. На колата никой път не е пътувал с по-малко 20 човека. А и вечерта, когато минава в 5 часа влака, надигаха от кариерата, на бегом бой, и да мога да бягаш бързо. Отивахме на площадката пред помещението. Един цигин свирише с едно клане, един тъпан имаше май. И накараха да играем. Хоро. И от влака, като ни дигат ръцете хората, и ние да дигаме ръцете. Като минеше влака на последния вагон, щом се скри, веднага музиката спира, бой, пак на работа на кариерата. Доведоха от град Русе баща и син. Прибиха момчето пред бащата. То само викаше: татко, спаси ме, татенце, умирам. Припадна момчето. До вечерта видяхме на тарга как го носиха, то беше умрял. Една млада жена не се подчиняваше, не искаше да работи. Упорито се държеше и казваше: аз не съм за камена кариера, нищо не съм направила. Убийци, убийте ме по-добре. Няма да работя. Биха я до припадък. Най-после чухме гласа на един милиционер: абе, запалете и косата. Запалиха косата. Нашите нерви не можеха да издържат и си обърнахме главите. Утре па Арико имаше едно еврейче. Той имаше златни зъби тук. Това еврейче, ние бе една бригада с него.
И Арико още сутринта, като каза, вземе таргата и чувала, разбрахме, че Арико днеска ще го трепат. И още горе на това кара го вагонетката да бута самичък и това Горанов, като го удари с главата с тоягата, беше му разцепил това, щупил му беше черепа и тук мозъка му, като го удари му щупи черепа и мозъка му фръкне на човек. И го бе изкарали така, го изхвърля отвънка, та до вечерта, чувала го на бутека. И сутринта, когато го, те поне събират по 20 човека, това колата не може да тръгне с един-двама човека, трябва 20 човека да бъде най-малко, за да тръгне колата. И тия чували одеят до Белене и се връщат същите чували обратно, па за други. Белене се умирисали, отзад къде ги фърлят там зад това, къде ги оставят за туалетната, меришеше на мърша меришеше. И сутринта да и товарим и Гого вика, на мене ми вика Трънски, не ми вика Маринен, Трънски елатко. И едно от захарната сене. Я да ги товариме у камиона, у молотовката. И Арико беше му развързан чувала и главата така. А той седи тук беше посиняла. Ма бе не прилича на човек. Зъбите ни един зъб немаше. През нощта му бе изкъртен зъбите. Немаше един златен зъб. Най-страшното, което преживях, най-страшното това, когато веднъж ме накараха да нося чувалите с убитите. Те 3 човека, 4, които са най-близо. Чувалите бяха на разстояние около 70 метра от портала. Колата вътре не влазваше в лагера, самия портал. И които са повлияла, ти, почваме да ги носим. Като го вземах чувала, той скъсан чувала, дупка има. Половината му глава така вижда се на човека, но то мозък тече от него. И усите и мухите на чувала, защото цяло е кървясал, и ги пренесеме така, ми се отврати това, че не мога да ти кажа как съм го преживял. Сега предпочитам да умра, отколкото само един чувал такъв да преживя. Лошо, много. Делчо Чакъров изпраща нареждането на Мирчо Спасов до подчинените му. Строго секретно. Другарю, моля, бързо веднага да се сложи край на тия демонстрации и вреден шум с трупове на починали в ТВО Ловеч при пренасенето и заравянето им. Съгласен съм с всички предложения на другаря Томов, които трябва точно да се изпълняват. Освен това да се видоизмени и често да се сменява постоянната и позната камионетка. Също може да се вземе за целта камион или газка и от окръжно управление Ловеч, за да се разнообразява транспортирането. Заедно с другаря Александров, окръжен началник на МВР и другаря Гогов, обсъдете подробно какво още е необходимо, за да се запазва в известна тайна всеки случай, поне при пренасенето и заравянето, макар че няма нищо незаконно. Полковник Монев и полковник Томов от затвора Белене подробно и най-цинично предлагат да се запази тайната около убитите. Да се сменят колите, да се подменят номерата им, товаренето да става нощем към 3 часа, да се слагат в чували, да не се хаби много бензин за чести курсове, да се копаят предварително гробове, да се подберат няколко затворници, бивши членове на партията, и те да се занимават с погребението на умрелите. Да им се даде по-лека работа и места за спане извън общежитията, за да бъдат повикани в ранните часове. Завидно старание и инициативност. Тези преписки приличат на заговор от банда най-долнопробни разбойници. Държавата печели от тези лагери, убеждава Мирчо Спасов в своя докладна до министъра. А в друга своя докладна цинично продължава: близките на всички убити са уведомявани, но няма нито един случай те да са правили оплаквания и питания за причината на смъртта.